Мярката за неотклонение задържане под стража не може безконечно да се търпи в най-високият си познат интензитет само въз основа на тежестта на наказанието, което се предвижда за престъплението, за което е привлечено към наказателна отговорност съответното обвиняемо лице. А това е любимият инструмент на представителите на държавното обвинение да мотивират искания за задържане, а след това да мотивират и искания за продължаващото задържане на обвиняеми лица само въз основа на механизма на извършване на престъпление, характера на престъплението и наказанието, което се предвижда за престъплението, за което е повдигнато обвинение. Това, разбира се, дерогира основни принципи на наказателния процес и въобще принципи от орбитата на правозащитната дейност, като например презумпция за невиновност, като например съразмерност и пропорционалност на мярката за неотклонение с опасностите и много други такива принципи. Затова, разбира се, на лице и практика на Европейския съд в правата на човека, която казва, че стереотипни, формулирани по стереотипен начин доводи за продължаващото задържане на лице е недопустимо да бъдат преповтаряни от инстанция на инстанция и от производство на производство. И когато се касае вече за контролиране на мярката за неотклонение, т.е. за повторно разглеждане на този въпрос, задържането под стража не може да се мотивира само въз основа на характера и тежестта на престъплението, за което е повдигнато обвинение. Са необходими и други доказателства, които да обосновават риска от рецидив. Това именно пледирах в днешно заседание и резултатът е облекчаване на мярката за неотклонение, облекчаване интензитета на процесуалната принуда и изменение на вида на мярка от задържане под стража. Беше изменена парична гаранция. Ние, разбира се, работим в съответствие с най-съвременната практика съдебна, практиката на Европейския съд по правата на човека, практика от правото на Европейския съюз и въобще развиваме доводи, релевираме съображения и възражения, които са свързани с достиженията на правозащитните организации, както и в съответствие с самите правозащитни принципи и стандарти, които са познати на демократичната общественост. За съжаление обаче не са малко и съдебните състави, които възпроизвеждат практика, която не е в съответствие с Европейската конвенция за защита правата на човека. Затова е важно, изключително важно е работата, ролята на защитата в тези производства, защото защитникът, негова работа е да убеди съда, да покаже съответно, да аргументира добре възраженията си, да посочи релевантна съдебна практика, вътрешна, международна, да посочи релевантни нормативни актове, разпоредби от закони, от международни актове и така нататък, за да може да се стигне до един резултат, който да съответства на всичките правозащитни гаранции и принципи, които са познати на правната общественост и на демократичната общественост и въобще са налични в международните актове, за които всъщност българската държава, към които се е задължила да ги спазва.